Хубаво е, Норги. Хубаво е, харесва много. Обаче басейна му хареса. Не. Къде си ти, моето момче? Къде си ти, Не. фаворитка ми? Къде си ти, хайдута ми? Къде хайдута ми? Там, де Божия минава спокойно. Покрай 60-та на Как? Не предвидих се я пуся. Виж как му харесва. Магаре, искам да не се виж, магаре. Се поболее, си е поболее, да знаеш.